ще напопа с моето момиче. На 30! С това карибско тяло мога да броя до цели 4. Когато чуеш името Цвети, кое е първото нещо, което ти идва на ум? Цвети, градуси ми идват на ум, защото нейното настроение винаги е на градуси. Специален поздрав за Цвети от Божи и за Дани, пак от Божи. Дани. Не съм много сигурна, кой точно имате предвид. Усмивка. Вино. Усмивки. Интернет. Да не е госпожа Петкова. Да, познаваме, да. Усмивка. Бургия, първа риба меч, Първата асоциация е Просеко. штъркел. Първата асоциация винаги е усмивка. Когато чуя Дани, си представям стройна, руса, интелигентна и строга. Може би така да покаже леко с ръчичката. Нали, сещате се за какво е да рече. Блондинка. Не винаги само отвън, понякога и отвътре, но в хубавия смисъл на думата. Респектираща. Защото тя е един от най-позитивните хора, които някога съм срещала през живота си. Обичаме да пиеме по много просеко и постоянно просеко. Първата ми асоциация, страхотен колега, приятелка, невероятна и страхотно си изкарваме заедно. Бих казала усмивка и вино, но тъй като най-вероятно ще се повторя, аз ще кажа забавление. След това и това вино. По-скоро смешни вечери с вино. Ами аз си мисля за нея без да чуя името, така съм честна. Защото много обичам. Ноздра, аспух. Къде ще отидем, да хапнем, да влезем и да си поговорим, защото ние обичаме да си говоря с нея. Имаме доста общи неща. Да, не се взаимно, обичаме се. Нормално. И така. Нос. Буратино. Ако имаш някакъв проблем, ако имаш някакво душевно дързание или въобще ако искаш да споделиш нещо, тя е човек. Може би това е причината тя да събира толкова много хора около себе си и да е такава притегателна сила. Риба меч, също така някой штъркел. Другото нещо, за което се сещаме, че е супер неориентирана. Тръгваме на някъде, тя въобще кара си в някаква супер различна посока. Ето ми Шуша, където им Просеко и храна. Шуши! Ама аз май тръгнах в другата посока. Викам, да, Шуши, ти май не знаеш на къде отиваме. И тя си цепи, въобще няма проблеми. Само положителни емоции свързани с нея. Някой път естествено ме дразни, ама това са нормални неща, ние сме приятели. Няма как. Свиква се. Хем привличаща, хем отблъскваща. А и е дева. Нос, бургия, може да се каже Ами много добра жена. Много, изключително. много усмивки, много позитивизъм. Общо взето само неща, които така могат да послужат за добър пример. Една добра приятелка, една добра майка, една добра съпруга. Божи, приятел по чашка на Цвети, приятел по зодия на Дани. Много бавно се оправя и чака. Човек, с който мога да прекарам най-веселите си моменти и съм прекарал такива. Същия такъв човек мога да прекарам и най-големите си болки и страдания. Да, чакам следващия. Не се заяждаш с мен сега. Какво ви е любимото занимание, Дани? Да, не знам дали за камера. Ами, Какво е любимото ми занимание заедно? Да понясваме, разбира се, какво е. Да Парти. пиеме вино, партита, излизания, купони, да пием вино. ами като цяло обичаме да консумираме алкохол. Това си е чистата истина. И доста забавляваме, правейки това. Сега няма да си крива душата. Най-обичаме да се съберем да пием вино и да си говорим глупости. Най-вече обичаме да си говорим и да се базикаме. От истински блондини.
Любимото ни е да говорим за финанси. Това е основното, което правим. Да се забавляваме, дали ще е някъде навънка, заведение, дискотека. Значи, основно като отидем някъде, си носим някакви финансови financial statements и почваме да ги анализираме, защото много ценим мненията си. Забавляваме се общо взето, като се събереме, винаги ни е забавно, винаги ни е весело, винаги има какво да си кажем. Любимото ни занимание с Дани е да си говорим и да се смееме, да обсъждаме, хилиме се нон-стоп и си говорим за абсолютно всичко. Забавленията ни минават в разговори до ранни сутрини. Не от хората, които пиеш едно кафе и след това си мълчиш на маса. Любимото ни общо занимание е да хапваме. Дани много обича да готви, аз много обичам да ям това, което тя сготви и се събираме обикновено заедно с Вики и с Цвети да хапваме. Просто това ние с нея се познаваме от много отдавна, както и с Божи и с Теди. Пием просека. И честно казвам, много се радвам, че толкова дълго време сме успели да си съхраниме приятелството и доверието помежду си. Също така с много битки и с много драми и в много смях и в много позитивни емоции и моменти. Защото в днешно време малко са хората, на които можеш да разчиташ, на които можеш да имаш доверие и които могат да ти помогнат във всеки един момент, в който имаш нужда от нещо. Да пият вино. Опитваме се да признаем, че имаме проблеми и се лекуваме. Баща ми ни беше взел карти, с които имахме 1800 безплатни минути една към друга. Обичаме да си почиваме, обичаме да си приказваме. Последно седяхме по 5 часа, за да си говорим, беше страхотно на Боровец. Ние в приготовление за твоите поздрави изпихме алкохола много бързо. Тези минути не ни стигаха и накрая имахме и двете по поне 20-30 лева сметка отгоре. Четвърти клас до 4. Съжалявам, че годините може да го научават в мен. Извинявам се за което. Да, любимото ми, т.е. те са две нейни качества, които искам да притежавам. Нейният непокизъм. Тя е страхотен непокизъм. Въобще нищо не може да я покъри. Да си науча като нея да пера. Мога да пата имаме среща след 1 час. Аз знам, че Цвети няма да дойде поне 2 часа. И другото нещо, което искам да се науча като нея, никога да не закъснявам за среща, винаги да бъда точен. Обажда ми се, шуше, сега тръгвам, чакай, че нещо винаги е станало. Може би Даниела е много амбициозна, прекалено амбициозна е. И когато си постави за цел да свърши нещо, в името и стената на всичко тя го прави. Примерно, забравила и утията пусната, или машата пусната, или трябва да се върне да свърши още нещо, което е забравила. Страхотен непокизъм. Аз не знам между другото как не си е забравила детето някъде, защото тя е такъв шемет, че... Така че може би мога да взема малко от нейната амбициозност. То добре, че детето може да се грижи и само понякога за себе си. Как да кажа? Аз мисля, че имам всички нужни качества. Чаквах нещо повече, но... Значи, изключително и се възхищавам, страхотна майка. Знам, че звучи малко клиширано, сигурно звучи като баба ми. Обаче това е самата истина. Искам да съм красива като нея. И много се надявам един ден, дай Боже, да възпитам и отгледам такова страхотно дете като живота. Искам да съм умна като нея, искам да съм търпелива като нея. Липсата и от тен до вагинит. Искам да съм сръчна като нея, искам да мога да готвя като нея. Тя не е точно оптимист, обаче има един такъв позитивизъм, който винаги може да го изкара, дори и да е в лошо настроение, което много ми харесва, обаче аз не го харесвам. Това е сигурно. И не на последно място, някой ден искам да съм добра майка като нея. Със сигурност невъобразимото и търпение да си оправя косата. Притеснена съм, което е потвърждение, че съм лудичка. Много ми се иска и аз да го мога, но не мога. С голямата й усмивка и позитивното отношение към всички. Приятел, като много добър приятел, човек, който винаги мога да дигна телефона. С, може би, изчакването след кафето.
Ще я запомня с абсолютно всичките вкусоти, които готви и затова никога няма да съм слаба и ти си виновна, Даниело. Имаме общо спомени от престоя ни в Испания. Много си ми тъпи отговорите. Да се похваля, оплача, развикам и знам, че тя ще го приеме. Както се надявам и да от обратната страна. Когато всички ставаме към 10 часа, Това е най-важното за мен, че тя е такъв човек, на който мога да разчитам. Тя може да разчита на мен. Добротата, усмивката, позитивизма, смеха, радостта в очите и израза на лицето. И ако падне такава звезда, много, тя ще ми липсва много. Като компания и като човек. всеки път, когато ходим на почивка е изчакването след кафето. И чакаме Цвети да се оправи. Приятелството, хубавите спомени и малки моменти, които сме имали заедно. Винаги излиза след като си изпие кафето. Да си вземе кафенцето, да си го изпие. От типа на торти, Непрестанно е критична. И след това да свърши разни други неща, докато излезнеме. кифлички, Какво прави ли? бухтички, вкусни неща за ядене. Мисля, че всички знаем какво прави след кафето. Много е критична. И това беше първите 2-3 дни. Даже спомням, между другото, като бяхме в Мадрид, опропастихме първите си 2 дена от екскурзията, чакайки въпросното нещо да се случи. В случаите, които ти, Вики, спиш. Това Цвети, ние няма да чакаме повече. Потегляме. Все едно и се карам. Бързо ли го правиш? Понякога не е чак толкова, именно за това ще я запомня. И хубавото просеко, което пиеме заедно. Нищо, мога съм тъпа, поне съм хубава. Страхотен сладур и страхотен позитивен човек. Ако имаше повече хора като нея, светът ще да е различен със сигурност. И, значи, не съм на педикюр в 4 часа. Жужи, чакай сега да ти кажа нещо. И почва да се смее. Момент! После съм при Теди на масаж. Не знам просто как ще смогна. Трябва да взема детето от работа. Трябва да се прибера. След това се преобличам. Един душ се изплакна. Да имитирам Цвети, аз го правя през цялото време. Мога да гледам секси като нея. Искам и още по един начин да изимитирам, ама ще ми е малко трудно, защото тя много обича да пада. И Маруси ме взима и отиваме с нея. Просто, не знам, дано вземе поне виното, защото вече не знам. Жари, мама, ела тук. И си оправя човек. Примерно влизаме в някое заведение, Цвети изчезва изведнъж, обръщам се на другата страна. Цвети е паднала на земята, тя въобще не е видяла, че долу има някакъв бордюр или нещо друго. А ние седим и я търсим и тя, умирам в право, ужас. Цветка, честит 30 годишен юбилей. Дани, скъпа моя, искам да си много щастлива. Надявам се да си много щастлива. Цвети, мога само да й пожелая семейство и да става все по-голямо и все по-щастливо. Пожелавам ти вечен интернет. Да не се притесняваш да рискуваш, да не се притесняваш да живееш, да обичаш след така Вики и Ади и своето семейство и да държиш на тях, както и ние теб те обичаме много. И тя да е много удовлетворена от живота преди всичко, защото в този случай ще направи себе си и другите щастливи. Много шаблонно, но от сърце и искрено. Пожелавам и на нея, и на всички около нея единствено и само много здраве. Благодаря ти за времето, което си отделила да бъдем заедно. Котио, Дани, пожелавам ви да сте живи и здрави. Много хубави моменти. Благодаря
благодаря ти за всичките моменти, в които си ме подкрепила. Малко по-спокойна, не толкова емоционална, някой път е нужно. Ето вече тази преломна възраст. Добре дошла вече при 30 годишните и при баба ти. Човек трябва да приема малко нещата по-спокойно, да е над нещата и се надявам, че ще го постигнеш, защото искаме да запазим нервната си система. Цвети, пожелавам ти да бъдеш все такава, когато си до ден днешен. Пожелавам да се разбирате, Жоли да ви радва, да е страхотен първокласник, да й помагаш много. Пожелавам и да е жива и здрава, Жори много да я слуша и да я радва, Жоро много да се обича, да са още дълги години заедно. Жоли също да те радва, да се разбирате и да се обичате. Повече от това не знам какво да ти пожелая. И така си ми давала кураж и винаги съм имала човек, освен на мъжа ти на рамото и на твоето рамо да се опра. Пожелавам ти да бъдеш жива и здрава ти, така както и цялото ти семейство и всички тебе близки. Здравето, всички знаем, че не е ценно. Щом сме здрави, няма проблем, ще се прави. Много здрави ти желая. Да подобряваш със всеки един изминал ден, един изминал час своите добродетели и да ги развиваш. И да имате много късмет и щастие. Обичам ви! Цвети, искам да ти пожелая да бъдеш все така добра съпруга, добра майка, добра приятелка, да развиваш своите добри страни и да продължаваш все така стремглаво и амбициозно напред. Пожелавам ти да бъдеш винаги толкова позитивна, винаги толкова емоционална, защото си различна, определено си различен човек. Също така да обръщаш внимание на своите така негативни страни, тъй като всеки човек има. Пожелавам ви да имате едно здраво и сплотено семейство и да прекараме още много дълги години заедно, забавлявайки се и така в една много сдружена и сплотена компания. Целувам те много. Цвети, на теб честит рожден ден, честит юбилей. Много се радвам, че го празнувате заедно. Знам колко сте близки. Искам да ти пожелая да се забавляваш все така винаги, както си го правила до сега. Да не гледаш толкова сериозно на живота, което можеш да го правиш, но същевременно да бъдеш и много сериозна жена. Жена на място. Мисля, че 30 е една много така важна дата за нас жените, когато ставаме по-хубави и за всичко сме по-по. И на двете ще им пожелая да са живи и здрави, да се обичат много, да имат много истински приятели около себе си, защото това е най-важното. И много хора, които да ги обичат искрено. Жена, която е достойна и която заслужава уважение. И на теб ще пожелая да сте много щастливи, Вики и Сади, да се разбирате, да се обичате, да пътувате много, да се забавлявате, много слънчеви моменти, много усмивки и много радост и здраве, естествено. Това е най-важното. Бъдете и вие щастливи. Данка, честит юбилей на тебе. Пожелавам ти още много дълги години така да си изкарвате готино с Вики и с Цвети, да си позволявате да пътувате нагоре-надолу и понеже знам, че много се забавлявате на лодката. Да имате възможност още много хубави поводи и спомени да споделите заедно. Честит празник и на двете. Целувам ви! Да, ние бих пожелала също детето и да й носи радост и в бъдеще да има още деца, които да я правят още по-щастливи. Здравей, Дани! На теб пожелавам да бъдеш така, каквато си, да се забавляваш, защото животът е прекрасен. Прекрасна, шармантна, чаровна Цвети. Буон комплеано. Означава честит рожден ден, да си жива. Бъдеш здрава и също така бъдеш добра майка, добра съпруга и да се грижиш за твоето семейство, което съм сигурен държат много на теб. Аз не знам ти с какво се занимаваш, но ти пожелавам да се реализираш по начин, по който на теб ти си искал, до момента не си го постигнал. Също така ти пожелавам да имаш още едно детенце, момиченце. Защото си много хубава и ще трябва да имате и едно момиченце. Дани, Цвети, обичам ви! Честит рожден ден! Хайде, баба каза да виж.